Да, здравейте хора! Аз съм Байгошко. Добре дошли на първото клипче. Тук няма да цъкаме игри, днес ми се падна от една капачка на Queens. Направи клипче как пееш. Не знам и аз как ми е станал, как ми се падна това, но ще го изпълня и това в клип, както каза капачката. Да, ще пеем. Днес е тази брат, вдигам левел на Павел Венци и Кристиян Костов. Другата песен ще е Шапка ти свалям на... Не, обърках се, извинете ме. Не шапка ти свалям, било каквото било. И да, започваме с уж се тази брат в кавички. Тоест, да, разбрахте коя песен имах предвид. Вдигам левел. Да, почваме. Не ми се смейте много. Първо правило на икономиката. Човекът е с незадоволими потребности. Искам да купя самолет на мама, искам от мене по-голям да няма, без да взимам, не давам с братаците, задминавам, за нищо не съжалявам, мога да си го позволя. Не знам за теб, но знам за мен. Аз дигам левел, извън твоя спекта. Сета, брат, сета, по пушката ти омекна, мама и нещо е спекла. Демекта, папавката ти намекна, не няма да се напрегна, папаля и ми олеква. На магистралата с 200, чисто новата Тесла, се носам ти на трона, сори, няма да се преместа. Виждам твоята аферка, иска да я подчерпя, черпа като с отверка, в Павел Венци оферта. Искам да купя самолет на мама, искам от мене по-голям да няма, без да взимам, не давам с братаците, задминавам, за нищо не съжалявам, мога да си го позволя. Не знам за теб, но знам за мен. Аз дигам левел, Батман пази града си, не пазим гърба си. Хейтъра е тъп, защото пази само яда си. Аз видях в съня си много злато в съндъци, а отдолу планина от трупове на балъци. Аз съм лош, аз съм звяр, аз съм Пабло Ескобар. Първо ги печеля суми, после ги печеля в чар. Правя им Нагасаки, всички те са еднакви. Чертата в нас, която ги дразни, е, че сме яки. Искам да купя самолет на мама, искам от мене по-голям да няма, без да взимам, не давам с братаците, заминавам, за нищо не съжалявам, мога да си го позволя. Не знам за теб, но знам за мен. Аз дигам левел, или 120 нови френд реквеста, само снимка с мен и мацката ти е известна. Не е полица, че няма да си го премеси, ягуара си е мой, пуснал съм си СМС. Как да стана здрава батка, като свалям 2 кила, всеки път, когато хвана микрофона в ръка. Не го правя за кинти, не го правя за епала, просто все някой тук трябва да вдигне левела. И да, нарочно го спрях, защото следващото искам да купя самолет на мама, искам от мене по-голям да няма, без да взимам, не давам с братаците, заминавам, за нищо не съжалявам, мога да си го позволя. Не знам за теб, но знам за мен, аз дигам левел. И да, заради това го спрях, защото се повтаря. Извинете. А сега втората песен, както и казах, било код било, ще я пуснем от YouTube, но да ни запецва. Било. Вот било. Айде, бат. Хе.
Боже, ти ли го каза този късмет? Ще ми трябва. Ох, съжалявам. О, да. О, да. О, да. Да. О, да. О, да. О, да, да. О, да. Било какво било. Края на работното време е дошло. Караме да кажа било какво било. Караме да кажа ни по едно, запомни с добро. Било какво било. Хабия почерпия едно по едно. Харабия хартия. Нищо е то. Се унива, защото било какво било. Нещо стана. Запецна. Не бих искал да запецва. То запецва. Или пък аз имам една идея. Няма да го пусна от телефона, ами ще го пусна от лаптопа, на телефона. Да. Той му ми го научи, дай му сега. И ще направим втори дубъл. Това няма да се брои. Нали, втори дубъл на песента било какво било, защото само ме запецва, като е от YouTube. И да, кратка пауза. Да, за да не гледате нещо скучно. Тук ще ви оставя снимка на Lava Hound, като я отключих от Magical Chest. Сега тук в лаптопа ми, на лаптопа ми по-точно, ще намерим играта. Било. Го излезе. Изгасна ми телефона, усетих. Ето. И да, пускаме песента. Ще намалим малко звука. О, да. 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 Време ще лон. Страй, работното време е дошло. Караме да кажа било какво било. Караме да кажа си по едно, запомни с добро. Било какво било. Покания почерпия едно по едно. Харабия хартия, защо е то. Целуния, защото било какво било. Тук е така. Дай му не мъчи, дай му сега. Съмва се бързо, не стига нощта. Искам я пак и на сутринта. Тук е така, спрете земята. Искам да сляза, да ме няма няколко часа. Маска сваляй, каска давай. Влизам в часа, не ме занимавай. Тук е така, ние сме момчетата с удата глава. Караме да края някакви улици неща. Караме да кажа било какво било, запомни ме с добро. Тук е така, ние сме момчетата с удата глава. Караме да правя някакви лудите неща. Като между нас е било какво било, запомни ме с добро. О, да. О, да. О, да. О, да. О, да. О, да. Браун, чулон. Мараба, дай му тихо, малко лега, болега. Пуля, дай му чай, малко лега, болега. Другия, дай му лукни, малко лега, болега. Друга сфера, изнавя, а учите дискотека изнавя. Може ли такова чудо, хубава жена? Прави тя магии, прави водо изуня. Директно плаша сходу и остана, ма направи воторото, вавачото забрави. Всички глупости, ръцете горе зареди. И не си мънчи, ръцете горе нареди. И държи не го ръцете горе, те ударни. Кефа ти в мари, ръцете горе обърни. Дойде да полеме от смеха и дойде. Колета с чисто нова марка дреха и дойде. В момента, в който всичко ми се губи, само чух някой да извика. Има ли луди? Тога е така. Ние сме момчетата с лудата глава. Караме да правя някакви лудите неща.
Не знаме да кажа било, какво било, запомни ме с добро. Тука е така. Ние сме момчетата с лудата глава. Караме да правя някакви лудите неща. Харо между нас е било, какво било, запомни ме с добро. О, да. О, да. О, да. О, да. О, да. Ох, извинете. О, да. Финиш. Не мога пея. Не мога да пея. Да. О, да. Не мога да пея. О, да. Не мога да пея. Да. О, да. Не мога да пея. О, да. Не мога да пея. Да. Не мога да пея. Чух ти. И даже гръцко края. О, да, че не мога да пея. И да, хора, това ще бъде от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате, да оставите по един лайк и да напишете няколко коментара какво мислите за клипа. Това беше от мен, до следващия клип. Бай!